Да започнем с това, че да. Вече не сте сдружение на хотелиерите, ресторантьорите и туроператорите в Сандански, а дестинация Сандански. Защо се наложи да се преименуват? Може би термина не е правен. Не се наложи, а това беше едно така естествено развитие. По-скоро еволюция. Да, беше еволюция на сдружението. Може би трябва да започнем от там, че преди около месец сдружението на хотелерите, ресторантьорите и туроператорите навърши 20 години. Юбилей. Да. А защо сменихме дестинация Сандански? Защото първо звучи по-модерно, предполагам сме на едно мнение, и второ, защото искахме да привлечем като членове и мисля, че успяваме в тая посока не само хотелиери, ресторантьори, туроператори, други бизнеси, а други бизнеси, които всъщност имат доста сериозна и плътна намеса. Точно така. Винарски изби, хора доставчици на продукти, фирми доставчици на продукти, които са всъщност не малка важна част от туристическия бранш в региона. И наистина името едва ли е толкова важно. Но ако искаме да градим едно модерно сдружение, в което да правим модерни неща, както европроекти и така нататък, нека да започнем от името, нека да сменим името, да тръгнем в една правилна посока. Наистина последните 2-3 години доста така силно напъваме, имаме сериозно присъствие и по медии, и постоянно се правят някакви мероприятия. Бих казал, че работим доста добре и с общината. Това е посоката. Вероятно има още много, което трябва да се свърши. И, нали знаете, все пак ние сме 11 човека управителния съвет. Не можем да покриеме всичко. Но привличайки нови и нови хора, нови и нови членове, фирми и бизнеси, те идват освен със своя си ресурс, те идват и своите идеи. Прекрасно. Това е по-важно. Да. Това е по-важното. Идвайки с идеите, всеки ходи някъде, всеки вижда някъде нещо, всеки нещо си измисля. Всички управителни съвети, които се събираме почти всяка седмица, те са отворени, независимо дали конкретният бизнес е член на управителния съвет или просто редови, е добре дошъл, няма абсолютно никакъв проблем. И те наистина идват и разискваме теми, които са важни за всички. Разискваме проблеми, които са важни за всички и как можем да ги решим. Знаете, те, когато се съберат едни хора на една такава маса, в крайна сметка ще измислят нещо, което да е полезно за всички, нали така? Да. Това беше идеята.